Фики или Оменат, може би? Нека разберем. Много известни изпълнители са заподозрени в участие в ордена на Илюминатите. Сред тях Джей-Зи, Бийонсе, Кание Уест. Какво е общото между тях? Точно така. Всичките са родени в САЩ. Кой друг е роден в САЩ? Не и Фики. Coincidence, I think. Not. Фики кара Шевролет Камаро. Но как се кара Шевролет Камаро без крака? Малко съмнително, не мислите ли? Нека задълбаем. Фики се римува с Вики. Вики е от Мастило. Мастило има 3 срички. Илюминати има 5 срички. 3 делено на 5 равно на 0,6. Mozilla пускат версия 0.6.13. През 2013 излиза песента "Кажи ми като мъж", но можем ли да сме сигурни, че Фики е мъж? Възможно ли е да пропускаме нещо? Да. Фики не може да пее, кой друг не може да пее? Правилно мислене. Христо Стоичков. Христо Стоичков псува като каручар. Кой друг псува като каручар? Точно така, каручаря. Христо Стоичков е камата, нека махнем тая, остава кама. Кама има 4 букви, камата е чикия, чикия има 5 букви. 5 минус 4 равно на 1. Христо съдържа буквите РЙО, като добавим РЙО към кама, получаваме Камаро. Фики кара Камаро. Ситуацията намирисва. Време е да разбулим мистерията. Вайнер има канал планета. Но коя планета е това? Венера? Уран? Марс? Марс има 4 букви. Марс е десерт. Десертите са направени от шоколад. Шоколадов е цвета на кожата на Джей-Зи. Джей-Зи живее в Нью Йорк. В Нью Йорк се намира Централ Парк. В Централ Парк има пейки. За да седнеш на пейка ти трябват крака. Фики няма крака, следователно Фики не е илюминат. Но нека се върнем назад. Казахме, че Фики няма крака. Следователно как кара Шевролета си? Логото на Шевролет е кръст. Кръста има 4 лъча. Фики има един Шевролет. 4 минус 1 равно на 3. Страните на триъгълника на Илюминати са 3. Шевролет е Илюминати Confirmed.